Ако повтаряш две думи точно преди сън, ще видиш как мечтите ти се материализират пред очите ти. Ако имаш цел, но пътят до нея изглежда обвит в мъгла, ако се чувстваш сякаш се въртиш в кръг, без да знаеш откъде да започнеш, тази древна, но забравена техника посредством две думи ще стане твоят невидим компас. Да, може да работиш здраво, да даваш всичко от себе си, но ако не си в духовен синхрон с желанието си, реалността просто няма да отстъпи. Забелязал ли си как някои хора като че ли магически привличат изобилие, възможности и подкрепа, а други, колкото и да се борят, все остават в капана на трудностите, липсите и самотата? Истината е, че усилието без енергийно съгласие е като лодка без посока. Гребеш, но никога не стигаш. И точно тук влиза в сила тази техника, проста, но толкова дълбока, че може да преобърне вътрешният ти свят и да отприщи потока, който досега е бил задържан. Повтарянето на две прости думи преди сън не е просто суеверие. Това е древна практика, вкоренена в ритуалите на цивилизации, които са разбирали силата на словото, на намерението и на границата между съня и реалността. Това е моментът, когато съзнанието отстъпва и подсъзнанието отваря вратата към онзи свят, където мисълта създава материя. Преди да ти разкрия кои са тези думи, трябва да разбереш нещо фундаментално. Ти не си роден за бедност, не си прокълнат. Просто си бил обучен да вярваш в ограничения. В теб има сила, която не си използвал. И тази сила се събужда не чрез насилие над себе си, а чрез хармония, чрез вяра, чрез ритуал. Остани с мен до края, ще ти покажа как да използваш този ритуал по правилния начин, за да отключиш не просто мечтите си, а спомена за това кой си всъщност. Едно нещо, което никога не може да ти бъде отнето, е способността да мислиш. И точно там се крие ключът към бъдещето ти. Ако промениш начина, по който мислиш, можеш да пренапишеш целия си живот. Не малко, а целия. Можеш да живееш живот, в който изобилието не е мечта, а норма. Живот, в който дори като милионер не си болен, не се чувстваш зле, не си жертва на лоша съдба или генетична прокоба. Много хора вярват, че болестите са неизбежни. В рода ми всички го имат. Възрастта си казва думата. Такъв ми е генът. Но нека ти кажа нещо, което може би никой досега не е дръзнал да ти каже в очите. Никаква болест не може да живее в тяло, което е в емоционален баланс. Твоето тяло буквално създава милиони нови клетки всяка секунда и същевременно изхвърля милиони стари. Твоето тяло се обновява непрестанно. В рамките на няколко години то буквално не е същото тяло. Тогава как е възможно дадено заболяване да остане в него с години, само ако ти го задържаш? Чрез мисъл, чрез наблюдение, чрез вкопчване. Болестта е като сенки в стая. Тя остава само докато държиш вратата затворена за светлината. Отвори я. Метафизиката и квантовата физика говорят за това отдавна, а днес дори класическата наука започва да признава: умът е господарят на материята. Ти си бил програмиран да се бориш, да се страхуваш от провала, да очакваш лошото, но можеш да промениш този код. Можеш да препрограмираш подсъзнанието си и тогава вратата ще се отвори за любовта, за изобилието и за щастието. Но в началото е важно само едно – да си готов да мислиш по нов начин. Не трябва да убеждаваш света. Не трябва да се доказваш на другите. Единственото, което трябва да направиш, е да убедиш самия себе си. Особено тази част от теб, която наричаме подсъзнание, тихият архитект на живота ти. Подсъзнанието пази отговора на всеки твой проблем. Да, всеки. И не, това не е поетична метафора. Това е факт, който малцина разбират, а още по-малко умеят да използват. Ако преди да заспиш кажеш на подсъзнанието си да те събуди в 5 сутринта, то ще го направи. Точно в този час. Без аларма, без външна намеса. Просто защото ти си дал команда, а подсъзнанието слуша. Винаги.
Замислял ли си се някога за същността на съня? Прекарваме почти 1/3 от живота си в това състояние. 1/3! И това не е просто почивка. Това е ритуалът на възстановяването – физическо, емоционално и духовно. Когато не си се наспал, си раздразнителен, напрегнат, отчаян. Но когато сънят е пълен и дълбок, ти се събуждаш с нова светлина в очите. Защо? Защото по време на сън тялото освобождава лечебни токове, а подсъзнанието влиза в отворено състояние. То приема. Не спори. Не поставя съмнение. Просто поема онова, което му поднесеш. Това е златният час. Именно за това ние често сънуваме нещата, за които сме мислили точно преди да заспим. Последната мисъл е като ключ. Тя отключва вратата, зад която работи подсъзнанието. Но нека бъдем честни. Животът днес е като въртележка без спиране. Поръчки, СМС-и, мейли, задължения. Главата ти е пълна с какво ли не, преди дори да си легнеш. А когато се отпуснеш, вече е късно. Умът е в режим на оцеляване, не на създаване. Затова най-мощният ритуал, който можеш да направиш, е да създадеш намерение преди сън. Да дадеш команда, да настроиш вътрешния си свят. И подсъзнанието ще слуша, ще лекува, ще насочва. Надявам се вече осъзнаваш колко съдбоносен е моментът точно преди сън. Това не е просто краят на деня. Това е порталът. Мястото, където сегашният ти живот започва да се разтваря и ти получаваш възможност да влезеш в нов, по-смел, по-смислен, по-богат живот. Но за да стане това, не трябва само да го искаш. Трябва да го практикуваш. Всеки ден. Затова те приканвам. Направи този ритуал част от вечерната си рутина. Не го отлагай. Не го подценявай. Аз лично съм видял силата му. Видял съм как променя съдби. Разбери едно. Този момент, точно преди да затвориш очи, формира бъдещето ти. Това не е поетично преувеличение. Това е духовен и психически механизъм, който е описан както от древни мистици, така и от самия Христос. Да преминем към същинската част – визуализацията и молитвата. Невил Годард казва: не е достатъчно това какво мислиш, важно е как се чувстваш. А Исус от Назарет казва: всичко, което поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. Марк 11:24. Двете послания сочат в една и съща посока. Тайната не е просто в думите. Тайната е в усещането. Трябва да се почувстваш така, сякаш желаното вече е твое, не в бъдещето, а тук, сега. И когато го направиш, реалността започва да се нагажда по вибрацията, която излъчваш. Точно за това след малко ще ти споделя за един предмет, който ще ти е изключително полезен за постигането на правилната вибрация, която да излъчваш към реалността. Но нека преди това се върнем на Невил, който ни учи, че не е достатъчно да назовеш мечтата си. Трябва да я изживееш вътрешно, да я изиграеш в ума си, като сцена от филм, да я чуваш, да я виждаш, да я чувстваш. А Христос добавя: ако искаш молитвата ти да има сила, живей така, сякаш вече си получил това, за което се молиш. Радвай се. Не таи огорчение. Не се съмнявай. Просто бъди в състоянието на вече сбъднато. И ако се чудиш как точно да го направиш, ето моето предложение: вземи си тетрадка. Създай списък с всички свои мечти. Големи, малки, няма значение. Постави им ред. Кои са най-важни? Кои те карат да трептиш отвътре? Не се ограничавай. Няма таван, няма много. Има само това, което сърцето ти жадува. След като завършиш списъка, прочети го отново. Но този път с въображение. При всяко изречение визуализирай го. Изживей го. Например, ако си написал: имам дом, пълен със светлина и спокойствие. Затвори очи и го виж. Представи си как отваряш вратата, как ухае вътре, как светлината танцува по стените. Почувствай това с цялото си същество. Ако си написал, че желаеш голяма къща,
Представи си, че лежиш в градината и усещаш топлината на слънцето по кожата си. Въздухът ухае на цветя и свобода. Докато лежиш, усещаш как всяко усилие, което си положил по пътя до тук, е било абсолютно заслужено. Усмихваш се. Благодарен си. Това е само пример. Можеш да приложиш същото към всичко. Мечтаната кола, идеалната работа, своята сродна душа, перфектното здраве. Няма граници. Единственото условие е мечтата ти да носи добро за теб и за Вселената. И веднага те предизвиквам. Започни твоята промяна още сега, още докато гледаш това видео. Напиши в коментар първата голяма своя мечта, която ти изникне в съзнанието. А сега запечатай я в коментарите, остави следа. След като си го направил, нека преминем към следващата стъпка. Визуализирай всичко от първо лице. Не гледай себе си като наблюдател. Бъди вътре. Усети волана на колата. Почувствай допира на любимия човек. Чуй как се смееш. Изживей го. Сякаш вече се случва. Това е силата на истинската визуализация. Ще забележиш, че може да запишеш 10, 20, дори 30 желания, но докато визуализираш първите няколко, ще заспиш. Това е напълно нормално. Първите в списъка ти са най-силно кодирани в теб. Подсъзнанието ги запомня. Дори съзнанието да ги забрави, те вече са поети. А сега стигаме до двете най-силни думи, за които говорихме в началото. Доктор Джозеф Мърфи, автор на Силата на подсъзнанието, учи, че тези две думи трябва да бъдат прости, лични и свързани с най-съкровените ти желания. Ако искаш любов, изобилие и здраве, думите могат да бъдат благоденствие и здраве или любов и изобилие. Ти избери думите, които най-силно резонират с душата ти. Напиши ги в тетрадката си. Повтаряй ги всяка вечер точно преди сън, след визуализацията. Повтаряй ги като мантра. Бавно. С вяра. Позволи на съня да те отведе в измерението, където желанията вече са реалност. Заучи ги така, че да са последното нещо, което мислиш, преди да потънеш в съня. Ако устоиш и направиш това навик, ще скъсаш веригите на липсата. Тайната е в постоянството. Промяната може да не дойде за дни, но ще дойде. Месец след месец ще започнеш да усещаш разликата. Хора, възможности, случайности, които вече няма да бъдат толкова случайни. И точно тук идва ролята на предмета, за който ти споделих. Това е специално изработен шаблон с красива рамка, на който да въведеш точно двете думи. Нито повече, нито по-малко. Постави ги на най-видното място за теб. Тук идва ролята на специалния шаблон. Той е създаден според метод, който доказано привлича несъзнателно вниманието. Така ти ще виждаш твоите думи безброй пъти на ден. По този начин, подсъзнателно ще ги закодираш в мисълта си и много по-бързо ще започнеш да излъчваш правилната вибрация, която да промени реалността. Освен това, с покупката на този предмет ще подкрепиш развитието на този канал. Линк към него ще намериш в описанието. И още нещо. Преди сън си дай 5 минути. Прегледай желанията си. Помисли за утрешния ден, за мечтания живот, за това, което искаш да се случи в реален и духовен план. Никога не забравяй. Всички сме създадени равни. Нашите мечти са безкрайни. Имаш силата да пресъздадеш живота си. Бъди благодарен. Бъди последователен. Няма кой да те спре, освен собствените ти съмнения. Твоята реалност започва там, където свършва страха. Сега е твоят момент. И нека следващият ти сън бъде началото на нещо велико. А ако искаш още по-силно да привлечеш благоденствието в живота си, гледай видеото ми за метода 888, който виждаш отляво на екрана.